Здравейте! Днешният видеоурок по биология е преговорен урок и обобщение за живата природа. И така, организмите са живи тела. Те съставят живата природа на нашата планета. И тук имаме една кръстословица, която можем да използваме, ако си вземем онлайн учебниците на издателство Просвета. Така, основната градивна единица на организмите е клетката. Всички клетки, с малки изключения, имат микроскопични размери. Формата и големината им са свързани с функциите, които изпълняват. Всички клетки имат принципно еднакво устройство, показано на фигура 1. И нека да разгледам фигура 1. Общи части в устройството на клетката. Това са най-общите части, а на сайта Планета 42 имаме пъзел на клетката, където с влачене и пускане подреждаме всички органели в клетката. То е малко по-сложно, но общо клетката има клетъчна мембрана, вътрешността е запълнена от цитоплазма и някъде в клетката, незадължено в средата, има клетъчно ядро, което е наследственото вещество. И така, освен трите основни части, мембрана, цитоплазма и наследствено вещество, в клетките има още много структури, в които протичат различни процеси. Например, в растителните клетки има хлоропласт. На сайта Планета 42 имаме структура на хлоропласт пъзел, пак подреждаме части с влачене и пускане, като структури, съдържащи хлорофил и извършващи процеса фотосинтеза. Това е хлоропласта, който е показан на фигура 2. Ето е фигура 2. Клетките имат сложно устройство, тъй като в тях се извършват всички жизнени процеси. Хлоропластите са характерни само за растителните клетки и в тях се извършва фотосинтезата. Като ето имаме тук едно хлоропластче и неговата структура. Така. Клетъчен строеж имат както едноклетъчните, така и многоклетъчните организми. Фигура 3. Човешкият организъм също е изграден от клетки, сходни с животинските. Фигура 3 имаме многоклетъчни организми. Не, фигура 3 са едноклетъчните. Нали така? Клетка на А – едноклетъчни организми, Б – многоклетъчни организми. Растителната клетка, животинската клетка и гъбена клетка. В А имаме бактерийна клетка без ядро и клетка на чехълче с ядро. Така. Телата на многоклетъчните организми не са прост сбор от клетки. Те имат сложна организация и представляват едно цяло. На фигура 4, а също така и имаме пъзелна организация на клетките на сайта Планета 42. И жизнени процеси, които осигуряват обмяната на вещества между организми и околната среда, са храненето, дишането и отделянето. Храненето доставя вещества, дишането енергия, а отделянето освобождава организма от ненужните вещества. И сега, може би на следващата страница ще видя фигура 4. Така, връщам се. Ето е фигура 4. Основни структури в многоклетъчните организми. На първо място клетки. Клетките образуват тъкани. Айде да използвам тези моливчета. Клетки. Клетките образуват тъкани. Тъканите образуват органи. Органите образуват системи от органи. А системите от органи образуват живият организъм или многоклетъчният организъм. И се връщам на четивото. Животът на Земята се е зародил от неживата природа преди около 4 милиарда години. Така, на сайта Планета 42 също имаме една секция или колекция от археологически игри. В тези археологически игри имаме разделение на периодите, както и организми, живяли преди много милиони години.
Като това е станало чрез взаимодействие на вещества и под влиянието на физични фактори – светлина, топлина и други. Първи са се появили едноклетъчните организми. От тях са възникнали колониални организми, групи от клетки, живеещи заедно. Фигура 5. Я да ги разгледаме. Фигура 5. Колониални организми. Ето ги тук в зелено. Добре. Колониалните организми се смятат за родоначалници на многоклетъчните. Съществен момент в развитието на природата е появата на човека. Така. Имаме пъзел на еволюция на човека, също в биологическите игри, където имаме периодите на появяването на човека. Днес на Земята живеят 5 основни групи организми. 2 групи едноклетъчни, безядрени и с обособено ядро и 3 групи многоклетъчни – растения, гъби и животни. Като това е таксономията на организмите. Фигура 6. Ето го таксономичното дърво, основни групи организми. Започваме от появата на живите организми, като първо се появяват едноклетъчни безядрени организми. Виждаме ги тук. След това, с продължаване на еволюцията, се появяват и едноклетъчни организми с ядра. Еволюцията продължава, за да се раздели в 3 клона. Едните са гъби, които са многоклетъчни, растения, много многоклетъчни и животни. Отново многоклетъчни организми. Имаме таксономично дърво и продължаваме. Човекът се отнася към групата на животните, тъй като е част от живата природа. Всички организми се хранят, дишат и отделят. Така те обменят вещества с околната среда. Организмите са зависими от неживата природа. Живеейки в нея, те я променят. Живата и неживата природа са едно цяло. Като това е преговорният урок, общо взето, следва едно тестче, което ще направя в следващото видео. Това е за сега и до нови срещи!